Божието обиталище. Нека да отворим нашите Библии в Псалом 84. Там четем от първи стих надолу. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Копне даже премира душата ми за дворовете Господни. Сърцето ми и плътта ми радостно викат към живия Бог. Амин. Премира ли нашето сърце за Господа? Или Господ е някаква притурка в нашия живот? Много хора премират за различни неща. Може би жените, когато се разхождат по магазините и гледат витрините, душата им премира. На някои са им страст обувки. Имаме една колежка, тя, когато имаме свободно време, гледа само сайтове за обувки, за бутуши и душата им премира за бутуши. На друг му премира душата за други неща. Трети си пада по различни госби и просто премира душата му за различни ястия. Но дали действително нашата душа премира по същия начин за Господа? Дали Господ е действително тази наша страст, това наше желание, наш копнеж? Дали действително ние искаме да се свържем с Господа по този уникален и чувствен начин? Дали премира сърцето ни за Господа? И може би тази вечер е време, в което ние трябва да изследваме нашите сърца, да видим къде се намира нашето сърце, дали нашето сърце търси по този начин Господа, дали иска да бъде в Неговото присъствие. Дворовете говорят именно за дворовете на храма, където е Божието местообиталище, където обитава Всевишния. И всъщност ти искаш да бъдеш дори в дворовете, дори не всеки е имал правото да влезне в Светая Светих. В Стария Завет кой може да влезне в това място? Само първосвещеника. Веднъж в годината е имал правото да влезне и то не просто така, но с кръв пролята за греховете на целия Божий народ, да влезне и да освети това място, да попръска с тази кръв. Но когато Христос умря на Голгота, какво стана? Завесата на храма се раздра. Господ направи обиталището, Неговото присъствие достъпно за всеки един. Сега като е достъпно, има ли го също това желание? Обикновено, когато ние постигнем нещо, когато ни е на разположение, ни минаваме рака. Ние, когато знаем, че Господ ни е на разположение, винаги имаме Библия на разположение. Това означава ли, че ние редовно я отваряме? Означава ли, че ние редовно се молим? Означава ли, че ние редовно търсиме Господа? Означава ли, че ние всеки ден го търсим? Не винаги хората го търсят всеки ден. Трети стих. Дори и връбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където слага пилетата си. При Твоите олтари, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. За птиците ли говори всъщност диригента на гетската лира на коревите потомци? Не. Говори за Теб и мен, говори за нас. Господи, Царю мой, Боже мой. Кой действително е цар и господар на Твоя живот? Господ на силите или Ти си в контрол? Ти ли взимаш решенията или решенията са предначертани за Тебе в страниците на Божието Слово? Сам ли взимаш решенията? Как Ти се направлява своя живот? Блаженни или още благословени, 4 стих, онези, които живеят в Твоя дом, те всякога ще Те хвалят. Те всякога ще Те хвалят. Кой живее в Божия дом? И как е възможно ние всякога да хвалиме Господа? Какво означава църквата, да живееш постоянно в църквата, или църквата е Божия дом? От време на време ги затварят. Даже наскоро чукам, влизам, то затворено. Свършила службата, идва някой
Божието Слово за нещо много по-дълбоко говори. В Евангелието според Йоан, 14 глава, Исус Христос говори на своите ученици и им казва, нека да отворим, да не цитирам така по памет. Йоан. Мисля, че беше 23 стих. Юда, не Искариотски, другия Юда, му казва: Господи, по коя причина ще явиш себе си на нас, а не на света? Исус в отговор му рече: ако ме люби някой и пази учението ми, и Отец ми ще го люби. И ние ще дойдеме при него и ще направиме обиталище у него. Ако обичаш Христос, ако обичаш Неговото учение, ако обичаш Божието Слово, тогава и Отец, Бог Отец ще те възлюби и заедно с Христос ще дойдат и ще направят обиталище в тебе. Амин? Това какво означава? Ако в Стария Завет Господ е обитавал в скинята, в храма, в шатъра за срещане, в светая светих, и не всеки е можел да влезне там. Божието Слово ни казва, че ако ние обичаме Бога, и то как да го обичаме? От все сърце, с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и с всичкия сил, и ближния както себе си. На тези две заповеди почива Божието Слово. Тогава и Отец ще те възлюби. Ние не винаги поставяме Господ на първо място, ние не винаги го обичаме с всичка сила. Някой път позволяваме на житейските грижи и на трудностите в живота да заглушават Словото в нас и то остава глухо и безплодно. Но ако ние го обичаме, ако ние го търсим, ако ние го преследваме, ако ние го пнеме, ако ние жадуваме, ако това действително е нещо, което на нас ни е приятно, Господ казва, че тогава ще дойде и ще направи обиталище в нас. Разбира се, ние като вярващи, 50-но вярващи, ние вярваме, че Святия Дух слиза в нас и обитава от момента на нашето кръщение, и чрез Святия Дух Отец и Исус също обитават в нашите сърца. Но дали Бог постоянно живее в тези наши сърца? Или понякога ние се качваме на трона и Той не е на почетното място. Ние не го любиме действително преди всичко и Святия Дух се оттегли. Ние се нуждаем отново да се изпълниме със Святия Дух. Да, ние сме кръстени със Святия Дух, но постоянно ли сме изпълнени със Святия Дух? Ние постоянно трябва да разпълваме плътта си, защото някой път плътта и греха ни изпълват повече, отколкото Божието присъствие. Блаженни онези, които живеят в Твоя дом. Те всякога ще те хвалят. Ако ти всякога направиш Божието обиталище в Твоето сърце, да бъде обиталище, ти постоянно ще бъдеш в центъра, ти ще бъдеш в хваление. Това говори за различен начин на живот. Блажени онези човеци, чиято сила е в тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Това говори за различно сърце. Минаващи, вижте какво се случва. Това са резултатите вече. Ако ние направим Бог обиталище, ако нашето сърце е насочено към Божия дом, ако нашето сърце е насочено към Божието присъствие, Божието обиталище, тогава ние ще живеем в благословение. Минаващи, 6 стих, през долината на плача. Аз съм сигурен, че ако се погледнат различни преводи, трябва да се визира същата долина на мрачната сянка, за която говори на друго място псалмопевецът. Те я преобръщат в място на извори и есенният дъжд я покрива с благословение. Това какво означава? Място, където има по принцип проклетия, тогава идва дъжда. Дъжда е символ на Божието благословение. Я преобръщат в място на извори.
Това означава, че щом я преобръщат преди това, тя не е била. Има смяна на статута, смяна на състоянието. И ние сме говорили това за тази тема и по други поводи. Това е за Божието благословение. Идва, когато ние направиме това нещо. Те отиват от сила в сила. 7 стих. Всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми, преклони ухо, Боже Яковов. Боже, щите наш, виж и погледни лицето на Твоя помазаник. За кого говори и за кого се моли тук псалмопевецът? Да, когато чуваме за помазаникът, ние винаги представяме в нашето съзнание Христос. Но ние не сме ли помазаници, ако сме царство от свещеници? Божието помазание не почива ли върху нас? Точно така, помазал си с миро главата ми. Чашата ми се прелива, да. За нас става въпрос, защото един ден е по-желателен от 1000 други дни. Предпочел бих да стоя на прага в дома Господен, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Разбира се, не за всеки е валидна тази истина. Не всеки желае да бъде в Божието присъствие повече, отколкото да бъде в света. Има неща, които света предлага. Има удоволствие, има страсти, има различни неща, които съблазняват и подлъгват хората към грях. Разбира се, грехът, ако не беше приятен, хората нямаше да грешат. Грехът не е неприятен. Грехът е приятен. Той е естествен. Ние се раждаме с тази естествена склонност, с този афинитет да грешиме. И това е нещо, което желаем. Но когато ние дойдеме до Христос, ние трябва да разпънеме плътта заедно с страстите и да не ходиме вече в походите, както едно време, преди да дойдеме до Христос. Амин. Предпочел бих да живея на прага в дома Господен. Имаме ли това желание? Имаме ли този купнеж в себе си? Боже, щите наш, казва 9 стих. Това означава, че освен благословение, освен протекция, ние виждаме Божието присъствие идва и то стои в твоя живот като щит. Тогава, когато минаваш през долината на мрачната сянка, когато преминаваш, иначе казано, през трудности, през проблеми, когато в твоето сърце е Божието обиталище и Господ постоянно обитава, царува и живее, тогава ти имаш протекция, имаш благословение, имаш сила да превъзмогнеш трудностите, да превъзмогнеш проблемите. Това е генералното решение за справяне с житейските ситуации. И можеш да се научиш да се наслаждаваш в Неговото присъствие. 11 стих. Защото Господ е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от добро ходещите в непорочност. Господ ще ти даде добри дарове. Ще ти даде, няма да те лиши от добрини, от блага. Както бащата няма да лиши своите деца от добрини, така и Господ няма да лиши теб и мен, но Той дава добри дарове. Ако казва, вие, които сте зли, знаете да давате добри блага на децата си, колко повече Бог ще даде. И какво ще даде? Реално стиха казва Святия Дух. Той идва да обитава в нас. Това е Божието най-добро, което може да ни даде. Той е помощ, сила, подкрепа, сила за живот, благословение в нашия живот. Господи на силите, блажен ония човек, който се уповава на Теб. Амин? Много хора казват, аз вярвам в себе си, разчитат на своите сили, на своите възможности и се борят и се мъчат с живота сами. Но Библията казва, че благословението е заръчено на тези, които се уповават на Бога. Нека направим Бога свое упование, свое обиталище.